Добра година за много от тръпичарите в Южна България. Това показа наскоро приключилата жътва. Corteva AgriScience регистрира рекордни добиви и справо се гордее с хибридите, които се предлагат на българския пазар. Звездата в портфолиото на мегакомпанията е новият хибрид PT-264 с добиви от 450 до 590 кг от декар. Впечатляващо, нали? При рапицата условията за сеитба и вкореняване през есента в района бяха много благоприятни. При една добре изведена агротехника, борба с болести и неприятели особено, заложбите, които имаше през пролетта, бяха изключително високи, тъй като имаше дълъг период за цъфтеж, възможност за формиране на голям брой шушулки, съответно зърна в шушулката, и резултатите не закъсняха. Добивите, които отчетохме при рапицата, бяха в рамките на 450 до 590 кг, а при PT-264 добива надмина 600 кг при преизчисляване към стандартна влага. Това е един от водещите хибриди на Пионер, тъй като притежава максимална устойчивост на разпукване на шушулките, много висок генетичен потенциал за добив и добра толерантност спрямо някои от основните заболявания при тази култура. Други два основни и водещи хибрида в портфолиото на Пионер, PT-271, средно ранен хибрид, с бърз старт през есента, сравнително късно възстановяване на вегетацията, но след това много буен растеж, който компенсира това по-късно възстановяване на вегетацията, дълъг период на цъфтеж и при него добивите надминаха 500 кг. PT-275 е един от хибридите с най-висок генетичен потенциал за добив в портфолиото на Пионер. Хибрида има ранно възстановяване на вегетацията на пролет, мощна коренова система, добро залагане и много добри репродуктивни възможности, т.е. дори да настъпят неблагоприятни условия като ниски температури или слана по време на цъфтеж, от спящи пъпки и от странични разклонения излиза допълнителен брой шушулки, които могат да достигнат до плододаване и компенсират тези стресови условия. Именно поради това този хибрид се налага много сериозно, не само в България, а в цяла Югоизточна Европа, която малко или много има приблизително еднакви климатични условия за отглеждане при рапицата. В сегмента на Clearfield хибридите PT-279CL е водещ хибрид, хибрид от най-нова генерация с много висок добивен потенциал, много добра толерантност спрямо хербицида, много добре понася третирането спрямо хербицида, не проявява симптоми на фитотоксичност, добро залагане на добив, компактен храс с сравнително изравнено озряване и почти нулеви загуби при прибиране, така че при Clearfield технологията PT-279 мога да кажа, че е водещия хибрид на Пионер. Разбира се, при рапицата имахме третирани семена от едни и същи хибриди с лумипоза и без лумипоза. На полетата, където имаше особено по-силен натиск от неприятели, като земни бълхи, терени черви и рапична листна оса, и там, където фермерите не успяха по една или друга причина своевременно да влязат и да третират тези полета, разликата в добива при третираните с лумипоза парцели беше доста голяма, в рамките на 60 до 80 кг на декар, докато при възможност за нормално извеждане на растителната защита още имаше разлика, но тя беше в рамките на 30 до 40 кг на декар, така че третирането с лумипоза без значение от натиска от неприятели дава положителен ефект и възвръщаемостта на вложенията и на допълнителните разходи за третиране с лумипоза е винаги на печалба и фермерите получават по-добри резултати.